Финалистката от отбора на Иван Лечев в Гласът на България, Ива Георгиева, с нова песен. Тя е в партньорство с носителите на Грами Clean Bandit. Песента е нов прочит на суперхита на Clean Bandit Мама. Британците са носители на награда Грами и са продали над 40 милиона копия на албумите си. И тази вечер, веднага след края на емисията, зрителите на BTV ще могат да чуят част от новото парче на Ива.